This is no ordinary women's talk show. This is a celebration of life. I want to break free. Здравейте в часът на мама, ако не се чуваме. Това е предаването на ентусиастите и реалистите. Как сте? Как сме, като ни гледаш така? Имаме ли вид на... We love our lives. We love our children. And we love men. Знаеш как съм етъпна? Това е конспирация. Трябва да заблуждава народа да слушат гадно мнение. Политически анализ на Джен в студиото на часът на мама. This is a place where people meet. Let's warm our minds. You wanna shout? Get ready now, go get go, but don't you... A place where we reach out to each other. Имаш ли подкрепа от съпруга си в този момент? Това е много важно. Да, след като се прибрах вкъщи, показах и мамра, реакцията беше: какво ще правим сега? Where we learn about our differences. Тя е най-близкият му човек след мен и за съжаление обаче пред закона е никой. And where we love. Последният рожден ден таткото ми дойде. Our characters are strong women, although sometimes they are vulnerable. Аз съм майка на Михаил, който е на 6 години. В момента детето ми е обявено за издирване, тъй като баща му категорично отказва да изпълни съдебното определение и да предостави правото ми да упражнявам родителски права на детето ми. We meet brave men who are not afraid to show their feelings. Заглавието беше много жестоко. Дете болно от спин, майка изоставя дете болно от спин и бяга от болницата. We break taboos. Дойде така при мене и ми каза така със сълзи на очи: мамо, моля те, обещай ми, че ще живееш. We inspire sympathy. Не е нормално да приемаш хората според тяхната сексуалност, според мене. We are not indifferent to injustices. We provoke changes. Знам, че няма да ми е лесно, но просто аз детето си по домове няма да го гледам. Our viewers unite. Със своята добрина заразява и другите с такава към себе си, към каузата да си спечели Ани и да си вземе вкъщи. Той просто го носи в сърцето си. And miracles happen. Майки, детските стаи не могат да бъдат подредени. We laugh and we cry. We grow up together with our children. We change. And we learn to enjoy life. This is Mom's Hour.